Коста хора, днеска от 6 часа не забравяйте да дойдете на стрима, ще видим какво ще се играе, какво ще се пре. Но да, доста време обещавам се на стрима, че има Dying Light, обаче се няма, но ще се измисля на стрима какво се играе. Предполагам, че ще гледам да е GTA 5 малко мизерийки да повършим. Отделно може би CS, не съм сигурен. И да, и сигурно за накрая ще има въпроси и отговори, така че ако искате да участвате и да питате нещо, аз ще чакам на стрима. Очищи се, всичко ще е в описанието, т.е. стрима се е сложен в хитбокса. Така че това е и се видим в 6 часа, така че може да почна малко по-отрано към 5 часа, може да почна да стримвам или по-отрано към 3-4 за хора, които нямат работа, примерно им се гледа нещо или слуша музика. Но стрима официално ще започва, нали, от 6 часа, вече с чат и така нататък и такива неща, така че ще се видим след 6 часа.